Утре кошмар. Кошмар утре, нали? Утре кошмар. Утре обичам. Утре съп. Забе? Да, vi strax în timp. Vă săptămâna a stat. Кой идва? Пепе? Утре кошмар? Чакайте снимам. Да. Утре кошмар. Утре събота. Оле, утре събота. Оле. Утре събота. Оле, май. Топка! Ей, майка ти. От това е неделя. Виж, това е неделя. Ей, майка ти. Утре кошмар. Утре кошмар. Ей, майка ти. Утре кошмар. Утре кошмар. Утре кошмар. Обичаме се. Утре кошмар. Нали, Коко? Оле, това е кошмар. Гого. Браво. Да.